И здравейте хора, Чупа съм малко БГ и днес ще сме на Майнкрафт. И тук сме на Top Speed, обаче това нещо се заглуша. И това е ревю на един доста готин текстчър пак, който е Faithful. И в него само полшените и лъкът, както се стреля е променен. И мечовете са променени и нищо друго. Така, текстчър пак е PvP първо да обясна. Пламен отглуши се. И нека почнем първо с хънгърбар, мисля, че има броя, да. Да. Така. Game mode 0. Опа. Game mode. Така. Първо да почнем с хънгърбара и сърцата. Доста готино е. Текстчър пак абсолютно Faithful, просто доста готин. Като си мисля. Така. Мале, това простиче съм направил, дами и господа. Няма значение. Малко повече фенсове съм наредил. Сега ще го оправя. Не трябва да стои тук. Тук трябва да стои тоя. Той ще го махне. Тук трябва да стои тоя. Тук трябва да стои даймонта и тия двете ще ги махне. И така ще остава разстояние между мечовете и другите неща. Така, първо. Когато влезете в лава, виждате огъня, не се вижда, затова това е PvP текстчър пак. Доста готин текстчър пак е. И така, нека покажем мечовете. Така. Пазим да. И ето. Това е дървеният меч. Мерника също е много годин. Това е дървеният меч. Той е доста готин. Така. И да. Това е Iron меча. Това е Golden меча. И това е дъма меча. Дъма меча е най-готин, след като е Enchant. И е бая кръс. Доста як е. Да, очаквайте да правя поредица на... Пишете в коментарите на кои игри да снимам. Защото се чуда дали да снимам на X-Men Origins. Играта е готина, но... Не знам, може и да снимам. Да, така. Следващото започваме с лук. Стрелата. Така, стрелата е готина, но лъка най-много ме кефи. Това с разпъването на червено. Така. Жък, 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 жък. Това ме кефи лично адски много, тъй като винаги съм искала тук в текстчър пак. Така, започваме с голден епълките и епълките. Доста готини са. Ще вижте как изглеждат тези две сърца. Си взема ябълката. Това е резистанс. И сега влизам в той. Да, сега да преминем към геймът 1. Да, видяхте тези и сега полшниките. Доста готини сайта, вижте. И когато видите всички полшники са така, нищо няма променено. Между Faithful и това няма някаква разлика, освен бъка, мечовете и няма нищо друго. И полшниките. Да, и това общо взето мисля, че за този текстчър пак, защото няма нищо променено, просто го правя ревю, защото е PvP и е доста як. И видите колко време снимам от 4 минути. Вече записвам от 4 минути, 5. И малко ще обработвам този клип, тъй като обикновено си имам с OBS, обаче нещо OBS-а напоследък взема се прецаква и сега ще го обработа. Качвам клипа. И това беше за този клип. Надявам се да ви е харесал. Аз бях Алко БГ. Вие гледахте Bulgarian Gaming Team. Тук до мен беше XX Top Speed, но в момента го няма. И